Как се прави отчет и анализ за период? В меню анализи първо може да си импортираме разходите от различни доставчици, като имаме Евровак, АЕS24, ДКВ, Уташел и други, които може да направим допълнително. Отиваме в добавяне на отчет. Първото нещо трябва да си изберем автомобила, който искаме да направим отчета. Избираме си периода, тук ще избера един месец. Начален километраж, краен километраж, налично гориво в началото и края. След това имаме заплата, където от анализ видове заплати може да добавяме допълнителни. Тук сме въвели на ден, на километър, на курс. Нека въведем на ден. След това имаме разходи, които не може да импортираме. Имаме дизел. Ако сме заредили, но не сме импортирали, някакви допълнителни разходи може да си въведем. За да генерираме командировка, може да си запишем на коя дата точно е излязъл шофьора. Може на първи да е товарил, но на втори да е излязъл и съответно на която се е върнал. Само да си сменя месеца. Записваме си релацията на командировка и дните. Сега след като запишем, първо ще ни покаже отчета, като най-отгоре ще ни покаже приходите. Автоматично намира по дата на отчет и автомобил. След това ще ни покаже разходите, където сме въвели импортираните, добавени разходи за техническо обслужване, където сме добавили през месеца, заплата, изчисляваме разход на гориво и накрая ни показва печалбата. Допълнително добавя сумата на гражданска отговорност и другите застраховки и изчислява крайна печалба. За да видим командировките в справка отчети, може директно да си отворим тук с синия бутон. Автоматично ни отваря заповед за командировка в табличен вид и текстов вариант.